последната година реално аз работя само и единствено с молитва. Като казвам аз, това не съм аз, защото тези, които лекуват, да кажем, това е Бог, но като казваме Бог, това са всички тези иерархии от същества, които служат и помагат. Те за това са, за да помагат на следващите същества след тях да еволюират, да се развиват. И когато имаш връзка с тях, нещата се случват. Силвина, какъв е методът, по който лекуваш хората? Този метод го нарекох божествено лечение. Просто така дойде. И след това го свързах с това, което е правил Исус Христос. Когато Той е лекувал, Той е правил точно това. Първо се е молил за греховете на хората. Да се опростят и да се освободят всички бесове, които те са привлякли с тези свои грехове. Всъщност това е божественото лечение, което той предава на апостолите си, след като си заминава, нали, казват и те получиха дарбата да могат да гонят бесове и да лекуват. В днешно време, понеже наистина е много специално време, трябва да кажа, че три пъти се е случвало това нещо на земята в този мащаб, който се случва сега. Случило се по време на Христос, случило се по време на учителя и се случва сега. Говоря за освобождаване на карма, защото всички тези духове са висши същества от Божествения свят и тяхното присъствие на земята освобождава и личната карма на всички хора, които са били около тях. Освобождава и родовата карма на техните родове. И това е едно грандиозно събитие, което се е случило в историята на земята. Случва се и сега. То е наистина на ход. Ти как стигна до идеята за божественото лечение? Как стигнах? Постепенно. Започвайки да се занимавам с радиестезия, с метода на Людмила Пучко. Там обаче установявах, че по някакви много сложни начини освобождаваш, така както тя ги нарича, дълбоките причини. Но аз си казвах, за да ги има тези дълбоки причини, има причина. Тоест има причина за дълбоките причини, има причина за тази карма. И всъщност във всеки един случай се оказва, че това са грехове на хората. Техни погрешки, престъпления, които са извършвали и които те не изчезват след смъртта на човека, а те остават записани в семенния атом като информация. И когато този човек отново се прероди, те се прехвърлят към физическото тяло. А тези духове, които са от земната, как да кажа, от антуража на духа на планетата Гея, те буквално чакат тук човек. И когато той се роди, те се присъединяват към неговото поле. Говоря за елфи, саламандри, джуджета. Това изобщо не са митични същества. Те са напълно реални. То няма универсална молитва, с която хората да подобрят здравето си. Да им загаднеш просто в каква посока е... В каква посока е молитвата. Да, няма универсална молитва. Това е така. Аз не обичам дори готовите молитви. Тоест, това, което в момента трябва да се каже за човека. Много хора мислят, че молитвата трябва да е... Нали, как точно да се каже? В какъв момент? Разбира се, всичко това са начини да се настрои душата, за да може да създаде тази връзка. Но аз съм установила, че молитвата всъщност е нещо много простичко. Можеш да кажеш две думи и те да бъдат чути, нали, когато имаш връзката. Но молитвата, основната, с която работя, е за здраве. Тя е втората, всъщност, за лечение. А първата е за освобождаване, за изчистване на карма. Това е хубаво човек да си го казва всяка вечер. Като мине деня, да си направи една равносметка и да се сети за някои неща, които може би е направил, които не са били правилни и да каже: Господи, прости ми, че през днешния ден наруших божествените принципи и закони и че направих това и това и това, ако се сети за нещо конкретно и освободи цялата карма, която съм привлякал по този начин. Най-простичко казано. Всъщност това е и моята молитва, с която освобождавам. Тя е малко по-дълга, защото, нали, се изборяват и допълнителни неща, които сега е излишно да влизам в тези подробности.
има хора, много се страхуват от вирусите, от бактериите. Буквално с една молитва имунната система се подсилва на човека и вируса изчезва за някакви часове. Нали, това съм го давала на хора, които съм обучавала. Те казват, че го прилагат за децата си и наистина казва, след като казах молитвичката цяла нощ, това тежко състояние, което беше детето, изчезна и то на сутринта беше напълно здраво.